Какво е това тука, бе? Някаква Дерби! кметка. Морга. За коли. Ами брат, за капслока казах, че съм го махнал, но за тая работа модераторите ще седат за капслока. Аз го махнах, за да не се таймаутват и останалите. Дай този АФК, дай да го бутнем бързо. Чакай бе, то... Леле, just mash it. Fuck, king of the hill. Размажи всички. Брат, ще се опитам. Няма да бъде никак лесно. Той афа като се раздвижи. Бум! Леле, виж го! Леле, човек. Пази се. Пази се, бе! Окей, okay, I'm king of the hill. Не! Скачам за тебе и тебе! Аре, бутам ги! Аз съм назадна! Наша падна сам! Аре, бутам го! Бутам го! Ей, не успях! Добра, сука, този... Имам молотовки! Лера, ще ме падат! Шо е... Ааа, фур! Фур с пръсва, ще падна! Там има бурета! Човек има бурета, пали буретата! Чакай! Я, ще гърмът ли? Оф, то не мога стигне до там. Я. Оле, аз запалих нашия бъз, искам. Бутане! Не бе, не бе! Давай, давай, бутай го! Аре бе, човек! Е, не чак. Чакай. Чакай са. Да. Айде! Айде! Аре брат, аре брат! Аз го бутнах. Ехей, той е отиде! Само един ли е вече? Май да. Дайте го... Един на трима! Изяжте го! Давайте чудовище. Няма шанс. Айде, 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 айде! О! Замина, той бай бай! Уху! Това беше лесно. Направо ги размазахме. Защо Heaven те е хостна? Ами, защо да не ме хостне, брат? Сега... Трябва, трябва. Четири рунда... Е, какво четири рунда, то иначе ще стане късо пък. Абе, надо ли? Леле, какво направи човек? Това те качи горе! Ясно, нарочно... Ааа, виж го, виж го, как скочи! Да се кача, де. Леле, давай, бутай го! Бутай го това, животно! Няма на къде да ходи! Той... Чакай сега, ей, чакайте да не ме бутате мен, ей, ей, ей! Fucking! Падна ли? Не. Ох, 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 ох. Тука е... Не улица! Леле, падам! Стой, стой! Накриво съм! Не, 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 не! Леле, ти замина май! Не, не, за малко. Този сам падна. Чир 10, бей Спартак, мерси, бро! Чакай, аз не... Аз... Тука не знам какво правя. Или, за малко. Стой. Как да падна човек. Стой. Чай са. Ей, тук има такова. Не, не. Ей, тук има такова. Фак, не мога го целя. Ей, това трябва гръмне. Ох, оцелях за сега. Така. Те, аре... те ще ме взриват човек още малко. Ой, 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 човек, помощ. Тощото ме бута. Няма, то са малко. Аз му се качих на конче. Аз няма ДСЗ, да се измъкна от тази бъркотия. Стой! Помощ! Леле, качих му се отгоре! Леле, мале! Не! Чакай! Заклешихме се! Аз бутам другия! Спокойно! Не, ти не ме буташ! Не бутам теб! Давай! Леле, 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 леле! Ох, аз малко да се отърва от бъркотията, че... Стой! Абе, ние... Оооо! Нашият отбор е с двама човека по-малко вече. Това не е добре. Човек... С двама човека по-малко сме в момента. Трима вече май. Да, трима. Леле, ужас. Тия ще ни смажат. Гледай как го бутам. Какво изпуснах, брата ми изпусна? Нищо. Един рунд. Давай, бутай го, бутай го, ето. Чакай. Ох, ох. Мале, ще бъде много трудно. Оу!
как не падна! Але... оцелях някакво за сега. Шит! То пълна бъркотията. Стана мазало. Мерси за вчера, бро! Аз падам обаче! И съм аут! Е, дама с теб избутах още двама човек. Ще играеш и Майнкрафт по-късно? Не! 1400 вилъра, holy fuck! Трима на двама сме. Ние сме двама. Oh, yeah. Един е стои АФК по принцип. Аз... Не! Двама на двама съм. Имаме шанс. Аз се заклещих само. Аро, умри бе, брат! Да! GG. Бой! Фанах. Yes! Мале, размазах ги! Мале, човек, размазах ги! Когато си по-мощен от двама! Уоу! Какво направи, бе? Предишния рунд, ама вие много лесно бряхте, бе. Е, аз ли, бе? Аз се борех. Колко сме един на един? Да, а до 4... Не, голяма работа. 45 минути ние. И какво като? Оооо, чак, аз съм много тъп! Чак да падна веднага! Айде, един от техните падна! Оооо, още един падна! Леле, как се прецака! Опита се да ме бутне, обаче не му се получи! Хо-хо-хо! Айде, брат, заминавай, Тоше! Уууу! Бай-бай, my friend! Ба-бай! Ох, чакай! Ах! Газде! Даре, брат, изкачи се! Венчо! Нещо не ми се получава. Защо? Те паднаха 100 човека от техните. Не ме бутай, това са вас. Ама то виж, следят горе на арената. Сега ще ги свалим, да е. Гледай сега колко са лесни. Ох, чакай, аз не мога да скача. Аре, де! Уй, да ти шивам и трактора, тъп! Гледай, не мога да скачи, тъпя! Монстър е! Аре, бе! Кво стана, бе? Ай! Ай, скачи ги пак. Опа, те са долу. Не може! Човек, не може да се качи! Чакай, то пич, да бутнеме па другите да си гледат работата. Ето, гротото! Давай! Обърнете го! Аре, обръщаме го! Не, бе! Ужас! Стой! Пацито! Брат! Изхвърлете го! Вън! На буклука! Ох, какво ми стана на монстъра? Оп, айде, пътете го! Човек! Монстъра ми не мога да скачи горе! Ужас! Ужас! Аз си изстрелям! Не мога! Пътете ги тези двамата, айде да помогнете ми, човек! Засилвам се, хиче ми дреме! Засилваш се, не се засилваш. Така. Айде сега, това е момента. Той ще качу. 3, 2, 1. Айде, бутайте! Бутайте, бе! Мъчкай, бе! Изнасилвайте го! Ей, как не падна, бе? Нищо не направих. Аз това е... Оп. Давай! Ооо, замина! Остана само готото или кафе там. Ева тука, бе! Их, шит! Оу! Аз пана! Сам ли, бе? Браво, летар! Чакай, да не се взривя. Не! Давай кола! Това беше просто. Аз се взривих. Не се взривих, добре. Тука имам сметки за уреждане. Тука пияк един се возеше. Само не знам дали не му изтекло това вече. Айде, обърна се! Брат, давай! Сега момента! Сега момента докато върнат. Ох, пич, не ти, бе! Бутайте го! Отстрани! Брат, вкарвай му! Вкарвай му, не отгоре, бе! Ох, пребиха. Ще правиш и това 4 часа стрим пред лятото ми, може би. Така, взимам колата и... Една секунда. Да видя нещо. Трябва да видя нещо. Ето така. Свършихме ли? Всички ли паднах? Ами остана само ето, пич. Как ти запитам от стука? Ама на арената горе ли? Да, стой!
И не ме изтече времето. Не, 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 не ме гаси, не ме гаси, не, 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 не. GTA и... не е с Steam Key. Така. Айде, айде, качвай се по-бързо, е, Балхар. От тука те поемам и направо те... Там има един АФК, направо, направо го изна... Леле, брат, чакай, че... Има един АФК, човек. Ами давай, бутай! Тери, не, това е точното! Не, бутат ме! Гъзда дъпка, бе! Дай, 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 дай! Не! Край! Не! Аз си отивам! Не! И аз си отивам! Оцелях! Ааа, падам! Тия два рунда паднах толкова бързо, че направо ме разнищиха. Убийте го този АФК като къде, бе? Така, само че... Той на малко кръв, аз му свалих кръвта. Само че... Сега се бия с тоя пич. Паци то. Е, браво! What the fuck? Знаеш как се задържа, бе? Майко! Това беше impossible просто. Трябва да се прекръщи на две гуми се задържа, точно на ръба. Той не ми взима кръв така. Ха-ха-ха! Путайте! Путайте! Оу, oh, я... Yeah. Айде, бе! Оу, oh, я, yeah, чакай, брат, айде, чакай! Айде, бе, изнесете го, бе! Смачките ги, бе! Не, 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 мене, бе! О, добре! Паднаха. Колко сме наши? Ние спечелихме! Мой, мой, мой комале, мой комале, мой комале, мой комале! Мой комале, не, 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 ние спечелихме, човек! Не го убих, не го убих. Чули, бе? Да, бе, да, браво, браво, браво. 2 на 2 е резултата вече. Лузър, ама съм втора лига, лузър. Дивизия лига ти е главата. Е, след тази дивизия лига. Давай, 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 давай. Газ, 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 газ. Топ път, топ път няма да пада толкова лесо. Така. Този пак е АФК. Майко, охо, не, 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 дали няма. О, този падна, добре. Отзор да ме бутне. И той пич падна сам. И този падна, о, асистент, асистент. Те са ми парат. Ето го и той падна. Леле, брат. GG, спечелихме. Той е един на 100 човека са. Той нашия падна. Е, той има ли още? А, има само един остана. Само един. Чакай, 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 какво написа, брат? Стой, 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 стой. Човек, играй. Някой да даде, какво да даде. Аре, бутнахме. За нещо. Бутаме го. Браво. Чакай, аре помогнете де. Айде де, пет коли не мога вбутнат. Чай сам. Това е подигравка. Оставям листа за клешек ме. Къде? Скапайте. Той е сам. Той е сам пана. Ужас. Ужас. Изи, добре, изи. Те, обратна съдбата. Oh, yeah. 3 на 2 е резултата. За 100 за картоф и Shadow Boy. Мерси, брат. Лъв за теб. Така. Дай. Сега колко е резултата? 3 на 2 за нас. Печелиме този рунд, печелиме целия OTS и прибираме пачки. О, о, двама, един АФК виждам вече. Вече виждам един АФК. И той си е един и същи АФК. Не, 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 различи са. Какво празва е? Окей, чай да се върна на арената. Един падна, двама паднаха. Ах, мога си иска, чу. Ох, тука ме затискат. Фак. Добре. На колко си, на 18? Добре. О, то пич се обърна! Бутайте, бутайте, бутайте! Давай, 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 брат! О, падна! Остана само ето от тука пич още един. Двама са. Аз опитвам да го елиминирам, ама. Чай са. Не ме, брат, не мене! О, пацито! Ето, ето го, бутайте го. Ето от тука, то пред мен. Ох, той замина. Стой. Не, брат, ти си от мене, бе! Не, той не е от мен. А, лад, чай, аз ги обърках малко. Давай, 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 човек! Бутай, бутай, бутай! О, замина си! Добре, бутнахте го, само един остана. Така. Ти живи си. Двама паднахме. А, още един падна от нашите. Тя каза си метна. Лети, лети. О, фак. Чакай, брат, не зад мен. Не зад мен. Брат, не отзад. Не е отзад. Опа, опа, ево ми, ево, ево. А, ние сме двама на един. Брат, давай, бутни го отстрани, бе. Не, бе. Леле, това нашия падна сам. Абе, брат, какво да прави, бе? Сметките трябва да си разчистим сега. Аз съм едно на едно с това пич. Аз и пацито. Паци, брат, брат, трябва да изчезнеш от тази планета, възможно най-бързо. Абе, аз не мога го целя или какво? Изчезвай, бе, брат. На той му изтече това.
направите? Бихте ли? Какво направите? Ами аз съм едно в едно. Едно в едно? Да. Ужас. Ами ти една се хвърлиха, аз какво да направя? И то и аз много дебилно паднах. Добре, аз и финалния трунт. Чакай, ооо! Да. Знае се, щом го казах, значи се знае. Значи ще спечели. Бутна ли го? Не. Я те спектей това ми е. Аре бе, моят монстр е пасиран. Леле, не ми бутума. Само ни май да не му минеш отгоре през него и. Нямам. Избутваме. Давай. Какво да давам? Изчакай. Човек, така е рискован. Ти не мълчи. Добре, бутай го. Давай. Get out of my way, bitch!